Здравейте хора, аз съм Никс и снимам 12-ти епизод от Beat Trip Runner 2. И така. Виждате ме колко съм добър. А когато стигнете до такова, не трябва само да задържате спейс, а да го натискате постоянно и ще ви даде повече точки и ще ви изкара перфект. Така че натискайте го постоянно. За ваше добро го казвам. И отново не успях да взема това. И ще се блъсна. Ето, блъснах се. И това е още един опит да направя всичко както трябва. А когато скочите на такъв голям трамплин, трябва да задържите копчето, с което скачате, W, защото иначе инерцията ви се убива. И този път не отсеях копчето, защото иначе инерцията ви се убива. Ето вижте. Но аз не искам да го пускам, защото няма да събера всички златни килчета. И ето, отново взех чекпоинтът. И тук не се усетих какво трябва да стане. Затова ще опитам отново. Виждате, опитах се да взема всичките килчета. Направих рискован опит да се прехвърля от долната страна, но не ми се получи. Затова сега просто ще стоя отдолу. И отново не се осъзнах какво стана. И за това ще опитвам отново. Не съм от най-добрите, съжалявам, но просто така се получава. Много се блъскам, да, наистина много съжалявам за това, но ще го преживеете. И така. Тук вече осъзнах какво трябва да се случи. И ето, стигнах финиш лайн. Да видим дали ще оцеля булсай. И не, аз бях Никс и снимах епизод от Beat Trip Runner 2.